така, това ден продължава. Ще си говорим за осмия пакет от санкции, които Европа наложи срещу Русия. ще си говорим за това заедно с економист и анализатор Кузман Илиев и Тихомир Безлов, главен експерт в програма Сигурност на Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Радвам се, че сте тук. Сериозна дискусия върви още от, смело мога да кажа, от първия пакет от санкции, които Европа наложи срещу Русия, за това до каква степен тези санкции ще имат ефект срещу Русия и ще се избегне момента, в който и останалите държави членки няма да бъдат засегнати под една или друга форма. Да да започнем от там. Ефективни ли са тези санкции, тези пакети от санкции, вече осми поред имаме на, на масата? Господин Безлов, давайте. Ми, има различни школи, както се казва в западните академични среди и в консултантски. Има такива, които смятат, че санкциите са много ефективни донесли се до... Така, има такива, които са скептици. Сега, а, оценката точно на санкциите, какво точно се случи, е не... не е лесна а, на усилия, нали? Чуваме всякакви такива коментатори, нали? На равнище популярни предавани. Също с нали сериозните оценки са много сложни математически модели, които непрекъснато се проверяват от това, което се случва. Обикновено те не са публични. Има, между другото, академични модели нали, с няколко милиона променливи, mm -hmm. които се следи. Примерно, ако вие престанете да изнасяте ей, си машини за опаковане, нали, какво се случи с, да кажем, а... по... сектора от Расъла на Русия за производство на месо. Нали? Еди, еди, кои си стабилизатори? Спрете. Нали, така, иначе със... казано? Иначе казано е изключително сложно. А, нали, не публична информацията за това какво, какви са реалните щети на руската економика. И а, нали, това, което се коментира публично, обикновено е, как кажем, за забавление на публиката. Или за, да кажем пиар, пропаганда и така нататък. Въпрос е... Защото ако гледате при на руските а, канали, нали, не говорим само за официалните, говорим един от, един от добрите източници за какво реално се случва в Русия са телеграм-каналите. Там не може да ги контролирате. А, и там действително може да видите, има много няколко добри според мен канала, а, където има реална дискусия какво се случва реално в, в Русия. Тоест на равнище руско вашата оценка, тези санкции вършат ли работа? А, а, моята оценка е, че специално по отношение на военната индустрия е, се случиха много тежки а, прекъсвания на процесите за производство на Русия. Добре, господин Елев, какъв е вашия прочит обаче? Ефективни или по-скоро не до там ефективни са тези санкции срещу Русия? Вижте, ако целта е действително да се намалят приходите за руската страна от продажба на изкопаеми горива, с което да е по-трудно тя да финансира своята да наречем вече война, тя не е обявена като война, но става дума за война, разбира се, на територията на Украина, не до там ефективни, защото виждаме, че приходите на Русия се покачват с едни 40% над средните от това, което те са имали в хазната. Това е ефектът, разбира се, на по-малките количества на пазара. Това е все пак политическо решение на Европа. От тази гледна точка тези санкции не са до там ефективни. е обаче, че те вредят много на руската економика, който казва, че не е така а греши. Винаги в а, такива санкции има две страни, които губят. Тази, която е санкционирана, не може да изнася стоките си и съответно да взима парите. И другата страна, която по-ефтините съответно стоки не може да ги купува, следователно реалния разполагаем доход на гражданите и намалява, защото плащат по-скъпо за съответните горива. Това е абсолютно естествено. Виждате, в момента тя ситуацията е малко странна, защото наистина от една страна се слага таван на цената на нефта, да речеме, това, което е сега последния пакет, което прави така, че най-вероятно руснаците тези количества няма да ги пласират на тези пазари. Той и руския Орал де-факто и е с едни 20 долара по ефти ако гледате и моментно. От друга страна, Западния свят, Европа и Съединените Американски щати имат нужда от количества. Те затова и слагат таван на цената на нефта. Не казват, не е забрана тотално веднага, а казват, трябва да има някакъв таван, с който хем да имаме количествата, за да не се срине пазара, хем ако може, те да не взимат достатъчно пари. И тя е малко странна ситуация. От една страна прави санкции, тези количества ги няма, цените тръгват нагоре. От друга страна, виждате, Байден се обръща към ОПЕК и казва, произвеждайте повече петрол. Имаме нужда от тази суровина цените да спаднат, защото наистина излизаме в рецесия. Очевидно ОПЕК плюс тези които, страни, които са де-факто практически нещо като Централна банка на Петрова плюс Русия, играят собствена игра, защото те искат пък повече пари за хазната. Общото света се разцепи. Вече ние нямаме едно международно мирно сътрудничество и търговия. Си имаме блокове и всеки си гледа да нарани другия повече. Проблема е, че тази цена се плаща винаги от гражданите в Европа, в Русия и в Съединените Американски щати, където цените, примерно, на Газа са три пъти по-високи за тази година, а са доста по-низки от европейските, които са с 10 пъти над средната за последните 10 години. Давам малко повечко детайли за тези санкции, които поставят в черния списък идеология на Владимир Путин и Александър Дугин. Налагат налага ценови таван на износа на руски петрол и удрят Томано добивната и дърводобивната промишленост на Русия с търговски мерки на стоеност до 7 милиарда евро. А, работещо ли ще бъде това като допълнение на предишните пакети от санкции? 7 милиарда не са толкова много в сравнение с старите 7 пакета. Тук най-интересната част е въвеждането на тези тавани за петрола, а, защото а, нали, въпрос е как ще успеете този механизъм, как ще работи този механизъм. Той е доста така, според мен, хитро измислен. Защото, нали, какъв е каква е идеята. Значи, и до сега Русия продаваше с е, отстъпка, значителна отстъпка, между 20 и 30% от цената на петрола, е, спрямо борсовите цени на петрола. Сега че цел, целта е да се вкара, да кажем, руския петрол на ценовите граници, които определят между 40 и 60 долара, т.е. който си купува е, руски цени, руски петрол трябва да е между 40 и 60, т.е. Целта е рязко да се понижи а, приходите, които Русия получава петрол, всъщност това са най-големите приходи на Русия, те са по-големи от приходите на Газ, например. А, същевременно, без да отнемете количество от пазара а, на руски петрол, защото не вие бихте могли да забранявате и да, да въведете марки, които да забранят. Но целта ви е да този петрол да остане на пазара и по този начин да, да не повиши цената на петрола. А, едно от, от учнение, нали по отношение на ОПЕК, които в момента обявиха, че съкръщават количествата си, значи те започват да ги съкръщават, защото това, което се вижда от началото, да кажем, от някъде от юни, вие имате едно стръмно падане на цените. От 120 долара паднаха под 80, нали, това, което се случи. Говорим за така. А, американския фонду, а, сток, а, стоков пазар. А, и всъщност, нали. Това, което очевидно се случва, че економиката започва да изтива нали? и причината не е точно Европа, а по-скоро Китай. Това е големия проблем. И, съответно, интересите на, на ОПЕК е да се опитат да, да запазат цените а, поне на ниво 80 долара. Така че, нали, играта е с много компоненти, затова казвам, нали, ние това, което си го коментираме, ние виждаме, не всеки, само фрагменти от е, общата картина. Голямата картина, обикновено тя е много скъпа и не е публична, защото да. а, някои други Пре... хора трябва да правят пари. Финални думи, господин Елев. Финално получава се малко шизофренна ситуация, конкретно в... И, и ако може да добавим да. България в цялата тази картинка, доколко ние ще бъдем уязвими от тези санкции, ами ако изобщо От точка уязвим. на това, че неизбежно цената на нефта, респективно това ще се отрази в цената на бензина, ще бъде по-високо от това, което би било, ако имаше повече количества, които сега няма да има, така или иначе. А, защото просто нямаме търговски, търговски момент. И от една страна се казва, европейците предприемат мерки по това да ограничат потребяването и казват, ето сега ще платиме цената с ограничаване на потреблението. От друга страна обаче се замразяват цени, се слагат ценови тавани, което прави така, че цената да не тръгва нагоре, което кара много хора да потребяват, защото все пак остава ефтина или суровината, или електрическата енергия, или газа, което са две противоречащи си мерки. Европа иска някакси ам, хем да изяде десерчето хем ако може то да остане, няма как да стане. Тоест в един момент се прибягва и до някакви още по-крути мерки да се де-факто конфискуват печалби на компании енергийни, което е опасен прецедент, говорим за частни компании, и е крачка към някакъв социализъм економически, който е вреден за Европа, и като Европа трябва да е много силна, економически, за да може да даде отпор и на оформящия се източен блок, и от друга страна видяхте германския министр, он не излезе економически и каза и на Средните Американски щати, моля да ви, приятели, по-ефтини цени ни давайте, давате ни по-високи, защото усещат и американците, те са хора на бизнеса, че в крайна сметка ситуацията е в тях на полза. От цялата, от цялата ситуация губи най-много Европа и е голям шанс за нея да преосмисли своята енергийна политика и да направи нещо много по-трайно по линия на това да предлага повече, не просто да забранява или да дава... Европа е да дава половин трилион евро за субсидии, за да помага хората финансово за, за тази енергийна криза. Штатите дават половин трено за да създадат индустрия и за да направят нещо трайно. И там бягат и инвестициите. Почнаха големи автомобилни компании да бягат а, и така. Благодаря ви, господа. Това е един разговор с продължение и това е финал, ако имате желание, едно изречение буквално. Ами, просто понеже попитахте да. за България, да. а, аз си мисля, че ние някакси неочаквано <сък> се оказахме в една относително добра ситуация, точно заради, да кажем, въглишната индустрия. че каза, че ние не си мисля, имаме достатъчно електричество, което вероятно може да компенсира частично цените на газа. А, тук ще бъде интересно през зимата какво се случи, когато парното започне да става по-скъпо от цената на електричество да се топлите, примерно за София. Да. И съответно ще натоварим мрежата, да. колко ще издържи и така нататък. Има разни такива забавления, които те първа ни представят. Забавления в кавички, защото на мен да, да, не ми звучат да, много да, забавни, да, с да. отоплението и парното, което евентуално ще е да, да поскъпне. Но това са едни въпроси, които те първо ще обсъждаме доста активно. Съгласен съм. ще се разминат имам преди, и мотивите на хората да. за потребление ще различат. Ами, да на дневен ред и тези въпроси, да видим обаче докъде ще стигнем и с политическата нестабилност и доколко политиците ще се ангажират с всички тези въпроси. Проси, такива заявки, които направиха по време на предизборната кампания, стояки там на предизборната Сергео и обяснявайки на хората как и инфлацията ще намалее и отоплението ще си е в нормални ценови рамки и така нататък. Но разговор с продължение, както казах, новините. Отиваме към новините и останалите водещи теми от деня.